Пловдив. Отговорите сега за това ще има ли ваксини, колко зелени паспорти и зелени коридори. Говорим с директора на Изпълнителната агенция по лекарства Богдан Кирилов. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Виждате ли какво се случва? Между другото, направихте абсолютен феномен. След малко ще ви критикувам, а първо да ви поздравя. Изчезнаха ваксините, нямаше, имаше различни групи, първа, втора, трета, четвърта и изведнъж решихте, че ги пускате по зелените коридори. Показахме тези опашки, те станаха още по-големи и сега скептицизма спрямо ваксинирането сякаш намалява и всеки си казва, бе няма да има ваксина и за мен. Търсен ли беше този ефект, господин Кирилов? Този подход беше най-разумното решение в онзи момент. То продължава да бъде такова, тъй като виждаме, че получаваме вече регулярно доставки. За съжаление, част от производителите забавят и намаляват количествата, но поне от страна на държавата и от Министерството се полагат максимално усилия всичко, което е заявено, да бъде максимално скоро доставено в страната. Кажете днес, какво пристигна обаче? Какво количество ваксини разполагаме в момента? Днес имаше доставка на Оксфордската ваксина, 52 800 дози. Те бяха разпределени своевременно към всички 28 резиита, като 50% от това количество ще бъде доставено на общо практикуващите лекари, а останалите се предоставят на резиитата в останалите вакцинационни пунктове, така че да има за изпълнение на вакцинационната програма от първа до четвърта фаза, както и за зелените коридори в случаите, в които няма достатъчно желаещи от първа до четвърта фаза, а изключително важно, и това е основното нещо, че са многодозови флаконите и трябва много рационално да се използват, особено в условия на недостиг в целия Европейски съюз. Тук точно това не се разбира и критиката към вас е, ма как така, ако има желаещи, то сега може да няма, ама след 2 часа да има или утре да дойдат тези, които не са си спазили часа, за да дойдат днес. И всички казват, вие сте го казали, ако няма желаещи, тогава вече в зеления коридор свободен достъп. Обяснете го това. Да. По какво се съди, има или няма? При условията на използване на многодозов флакон е необходимо в рамките на часове да се реагира. Това, което видяхме като неприятен опит от използването им в втора и трета фаза, беше, че част от желаещите, които са заявили желанието си в списъци, не идват на конкретната дата, което създава изключително затруднение. В първа фаза, където бяха медицинските специалисти, имаше до голяма степен по-голяма гъвкавост по отношение на избора на допълнителни хора, които да бъдат вакцинирани. За втора и трета фаза не стоят нещата по този начин. Затова именно беше включена и четвърта фаза, където приоритетно да се вакцинират лицата на 65. За да не изхвърляме ваксини. Да не ги изхвърляме, затова по-добре да са в зелените коридори. И там обаче кой има право да дойде и кой няма. Защото другия сблъсък и другото противоречие, което се получава, че възрастните хора стоят и чакат личния лекар да им се обади, личния лекар няма достатъчно ваксини, а вие ги давате в зелените коридори. Разяснете това противоречие. Възрастните хора могат да избират както между личните им лекари, така и вакцинационните пунктове в големите лечебни заведения, тъй като те попадат също в фаза 4. А освен това да ползват и зеления коридор. Разбира се, може да бъде използван и зеления коридор. Както казах, това е единственото разумно решение в момента, за да не се стига до загуба. Други държави също го въвеждат. Имаме информация, че в различни провинции в Германия използват именно този подход и то след нас, защото и те виждат, че може да се стигне до такава ситуация. Тоест не говорим за хаос, който държавата не може да организира, не говорим за липсата на информационна кампания, а говорим само за това да бъдат оползотворени максимален брой ваксини. Това ли казват? В никакъв случай не може да говорим за хаос. Напротив, зелените коридори показаха на хората, които подхождаха с недоверие към възможността за организация на вакцинационния процес, че може да се случи при толкова голям брой вакцинирани на ден, 20-30 хиляди, дори на етап, в който все още активно не бяха включени общо практикуващите лекари, се видя, че между 20 и 25 хиляди е абсолютно реалистичен брой вакцинирани за деня. Така че във връзка с увеличаващите се в следващите седмици доставки ще има гаранция, че вакцинационният процес ще може да върви в много по-сериозни темпове. И още веднъж само срез да стане достатни, но все пак е важно да отговаряме на тези въпроси. Защо в момента не отидат всички налични количества към личните лекари? Всички, тъй като личните лекари казват, ето тук 200 човека стоят и чакат, аз само 50 съм вакцинирал. Не можете ли да разпределите за всички лични лекари, за да може първо заявените от тях
хора да бъдат вакцинирани. В такава ситуация е изключително важно да бъдат създадени максимално удобни условия за всички лица, които попадат в фазите от 1 до 4, както и останалите. Затова пропорционално се разпределя в отделните области, дава се възможност както на общо практикуващите лекари и така на всички останали разкрити вакцинационни пунктове. Давайте сега, ако искате, към AstraZeneca. И тези неразбори, които се случват с нея. Кажете, истина ли информацията, която стана ясно след изслушването на един от представителите на AstraZeneca пред Европейската комисия за това, че когато е подписван договора с фирмата, всъщност няма клауза за неустойка. И тя не може да бъде осъдена, ако не достави договорените с Европейската комисия количества. Така ли е наистина? Правилно казахте, че договорът е сключен между Европейската комисия и съответния производител. Това се случи август месец миналата година и всички клаузи по този договор са сключени именно и договорени от Европейската комисия. Това, което е изключително важно, е, че в тези месеци чрез Европейската комисия и чрез всички държави членки беше осигурена една сигурност на производителите чрез предварително финансиране, така че те да могат да организират производствения си процес и максимално скоро, след получаване на разрешение за употреба, да могат да извършат бързо доставки в държавите членки. Това, което виждаме, е, че те не изпълняват тези ангажименти, дори променят изключително динамично количествата, които подават като информация, че ще бъдат доставени. Това беше и повода за реакция от страна на Министерство на здравеопазването. Да, ние доколкото разбрахме, не само количествата, а те в уговорения ден и час не пристигат ваксините. Това звучи изключително несериозно, ако е така. Точно така, в средата на месец февруари ние получихме потвърждение за предстоящите доставки до края на месец февруари, след което няколко дни по-късно разбрахме, че реално ще има само една доставка, която ще се осъществи на 2 март. Тоест в рамките на месеца няма да има нито една доставка. След реакцията на Министерството, реално доставката беше изтеглена и ние я получихме днес. Ако не беше реагирало Министерството, реално този месец нямаше да имаме повече доставки от оксфордската ваксина. Затова пък ние виждаме как тази така ваксина достига лесно до Африка и до държави от така наречения трети свят, да речем. Усещате ли геополитически елемент в битката с ваксините, господин Кирилов? Смятате ли, че така голяма част от държавите, производителки на тези ваксини, им е по-важно в момента да провеждат своята политика в държави, от които могат в последствие да спечелят нещо, пък такива от Европейския съюз да чакат. Така ли, че са си платили да чакат? Безспорно, фармацевтичното производство е един изключително сложен процес, но когато се касае за договори, е важно те да бъдат изпълнявани и да има гаранция, че се приоритизират държавите, които са финансирали в началото този производствен процес. Затова е и реакцията на Европейската комисия в тази посок. Избягахте обаче от директен отговор на въпроса ми. Умело да. При това. Ами все пак аз съм представител на регулатора. За геополитика мисля, че не съм най-подходящия човек, който може да говори. Но това, което искам да кажа е, че освен ангажиментите на фармацевтичните производители, Европейската комисия и съответните институции, Европейската агенция по лекарствата, националните агенции, оказват максимално съдействие на всички производители. Що се касае до инспекции, експертен ресурс, който да подпомогне оптимизирането на производствените процеси. Затова очакваме разбиране и изпълняване на поетите ангажименти от страна на производителите. И да на Европейския съюз пък намери някакъв механизъм, с който въпреки пропуските в договора да може по някакъв начин да задължи фирмите да доставят договорените количества и то в сроковете, в които са подписани, а не изведнъж да се окаже, че имаме много ваксини, но септември, т.е. доста късно във времето. И защото казахте, че геополитиката изобщо не ви интересува, ние българите си се интересуваме от това и голяма част от нас, например, се питат защо не можем да произвеждаме ние Спутник В, руската ваксина, по начина, по който го правят в Унгария. В Унгария официалната информация, която имаме, много често се дискутира и на последните срещи с Европейската агенция по лекарствата и с Европейската комисия, че на база възможност в националното им законодателство, те са препоръчали за употреба, за спешна употреба лекарствения продукт
съответно ваксината Спутник, като не се прави цялостната оценка на документацията. Съгласно европейското законодателство, за да може да получи разрешение за употреба една ваксина, то трябва да премине през централизирана процедура. Европейската агенция да направи оценка и ако тя е положителна, съответно Европейската комисия издава разрешение за употреба. Това, което мога да ви кажа от комуникацията с Европейската агенция, че изключително активно се работи в тази посока. Извършват се в момента научни консултации, за да се види до каква степен производителя отговаря на европейското законодателство и европейските изисквания. Така че очакваме развитие действително в съвсем скоро време. Какъв срок? Можем ли да кажем? По отношение на руската ваксина, нали така? Да, ако приключат в следващата една-две седмици научните консултации и стартира така наречената процедура Rolling Review, предварителен преглед на данните, това, което виждаме от останалите ваксини, е, че са необходими между 2 и 3 месеца. До 3 месеца казвате, че е възможно Европейската комисия да разреши за употреба Спутник V на европейския пазар. Точно така и да стане достъпен за всички европейски граждани. Стига и за руснаците азиатския пазар да не се окаже по-важен, както за американците да се оказва някой друг, т.е. техния си собствен. Или пък за англичаните. Виждаме, Африка е по-важен от европейския пазар. До 3 месеца според вас ще има или е възможно да има подобно разрешение за Спутник V. Абсолютно, китайската ваксина обаче... Абсолютно същите са условията и за нея. Също се случват в момента такива научни консултации, но те са на доста по-ранен етап. Виктор Орбан, видяхме, вече си е сложил китайска ваксина. В такива случаи това означава ли, че отговорността всеки човек е поема личното, не че другия е по друг начин, но начинът по който има можеш... Има много голяма разлика между двете процедури. Така? Процедурата, при която се разрешават за употреба на личните в България в момента ваксини, отговорността се поема регулаторно изцяло от производителя. Производителя трябва да гарантира ефикасността, безопасността и качеството на съответната ваксина. Така че тук има доста сериозна разлика спрямо останалите процедури. Тоест, ако ние по някакъв начин се здобием с Спутник V тук в България и си сложим тази ваксина, по никакъв начин производителя няма никаква отговорност. А в другия случай казвате, има такава отговорност, въпреки че подписваш документ, че информираното съгласие имате предвид, така, най-вероятно. Да, точно така. Той е документ, който удостоверява, че лицето, на което се поставя ваксината, е получило информация за самия лекарствен продукт. Така е, това е един двустранен процес. Т.е. за да се съгласи някой, че е получил информацията, то медицинският специалист трябва да му обясни. Това е смисъла на информираното съгласие. Но не освобождава от отговорност фирмата. Разбира се. Добре, че го казвате. В началото хората останаха с впечатление, ето сега нарочно ни карат да го подписваме. Това е отношение, европейското законодателство е изключително стриктно и няма да се допусне разрешаване за употреба на лекарствен продукт, при който производителя не поема отговорност. Кога можем да очакваме за Янсен, обаче, четвъртата ваксина, която знаем, че в момента се разглежда от Европейската лекарствена агенция? В момента тече предварителният преглед на данните. Това, което имаме като информация от Европейската агенция, е, че до средата на март се очаква нейното становище. Ако е положително, ще бъде издадено разрешение за употреба от Европейската комисия. Първоначалните данни, които имаме от компанията производител, на ниво Европейски съюз, разбира се, е, че ще може да бъдат извършени доставки в началото на месец април. Началото на април. Добре. И това, което казахте и за руската ваксина следващите до 3 месеца, по всичко личи, че лятото ще има достатъчно ваксини, да се надяваме само. Да, очакваме още в следващия месец март близо 500 000 ваксини, така че в следващите седмици ще има увеличение на количествата, които са доставени. Добре, звучи като заявка, дано някой от фирмите не се отметне обаче само. Много ви благодаря за този полезен разговор. Богдан Кирилов при нас в студиото.